Означава ли това, че сърцето ти остава тук на Гера? Да, това наистина го казах и мисля, че сърцето ми ще ми остане тук. Завинаги казах го, че оставам фен на Левски. Това си е истината. Сигурно се завърна като фен. Това оставам до края на живота, може би ще оставам фен на Левски. Ако имаш възможността да вземеш нещо от тук и да го отнесеш със себе си, какво би било то? Всички фенове ще ги взема и ще си ги сложат в друг отбор, защото наистина те фенове са всичко за Левски. И аз се радвам, че играх за тези фенове и пред тях. Тръгва си от Левски като чужденец с най-много мачове с синия екип. Какво означава за теб това постижение? Това е голямо постижение. Аз по принцип тези статистики не ги следя, не ги гледам, не са ми важни за мене, но съм горд с това нещо. През последните години ти безспорно се превърна в любимец на сините фенове и ще останеш такъв. Днес тръгвайки си, какво би искал да им кажеш? Казвам, че ги обичам, че се радвам, че играх пред тях. Радвам се за тази подкрепа, която получих аз и отбор, който получаваше. Минаха и те през много трудни моменти, преживяха много разочарования и вижте, че винаги са тука. Винаги ще подкрепят Левски и аз знам, че така ще бъде винаги. И затова Левски е специален. Затова е специален заради тези фенове. Това, което го казвам, не е като клише, че с тях сме по-силни, това е истината. Искам да ти подаря тази детска книжка за Гунди и когато порасне твоя син, да му прочетеш, да знае баща му къде е играл и че е бил част от този велик клуб. Мерси, мерси. Yeah.